Твоята тренировка изглежда по този начин. Падаш. Изправяш се. 10. Почиваш 20 секунди. Второ упражнение. Планк. Като държиш дупето, не искам да пада. Държиш дупето, да не пада, ръцете разтворени. 20 секунди. Почиваш. 20 секунди почивка. Упражнение номер 3. Хоп. Повдигаш дупето. Пускаш. Повдигаш. Пускаш. Повдигаш бързо. Спускаш бавно. Повдигаш бързо. Спускаш бавно. Почиваш 20 секунди. И после правиме 5 лицеви упори. Как се правят лицеви упори? 1, 2. Не искам да пускаш дупето, не искам да разпадаш ръцете толкова много. Ръцете на широчината на раменете. Пускам, дигам. Пускам, дигам. 5. И с това завършва един цикъл на твоята тренировка.